Това трябва да бъде вътре. Да, и да го палим. Мисля, че се закача и за това. Да. Давайте, колко разцветят. Абе, той е турбо. Още турбо Турбо, човек. Той е турбо, а пък сега Сега най-новия да модел гърми е нещо. битурбо. Да не вземе да гърми нещо. И колко е опасно това нещо направо. Нали? Много смела жена. Браво. Аз Ама такъв той мъж. празника е такъв, да. Такъв Празника мъж е... няма... Той обича смелите. Няма Колко избор. обича смелите, да. Малко да помогна, може? Юл, ще държиш ли запалката аз да вляза, защото не съм добре с нервите. Имаш Макарова. Да ти блядь нервите, да не мога да разбера. Абе, от този фенер насам вече знам, че имам нерви някакви. Преди беше такъв човек. Не бях, ама променям се. Човек се променя, да. И Сега сега правим? Запалка. Трябва да го трябва да има някакъв фантил някой държи отдолу, отгоре. да държите шапката Значи и аз аз ще го мога да държа направя... Аз ще Само, го че- съм по-висок. само, че- Ако не ми искате пари, мога да направя нещо. Защото му трябва много време. Не го пале там да широкото да можеш да дигнеш, защото тук Къде запали? Отгоре ли? Има, много еми, време, докато запали. логично е да е тук някъде. Да, отдолу, дай да го запалим отдолу. Бе. Някой да има тубичка с бензин? Няма да стане. от бензина ми се струва всички жилетни. По-скоро керосин, защото авиацията го ползва. Ама, запали се. Тръгна. Сега дръжте го тук отдолу, ако е тръгнал. Не е тръгнал, ама Ние- май да. Тръгна. Запали се. И съпруга да държи жена си, защото може да е дръпне рязко фенера. Той може да отиде да донесе Нагоре. фенера. Може да е в цената, да. Дори, дори. То трябва да почне да дърпа нагоре тогава. То трябва. Трябва малко да се понадуи, да. Само малко отстрани. Той до колко килограма е между другото? Нека хубаво да се Сега да им дойдат тук пожарни. Нищо, нека да дойдат. Сега се спали. За ваши хора. Да поработят малко. Нещо много силно взе да гори там, внимай. То трябва много да гори, за да надуе по-повече. трябва да се напълни с въздух. Нека да гърми, бе. Ще гърми сега, да. Трябва да изчакате някакъв по-топъл ден. Абе ти жена, нали знаеш, че не се излезе на глава. Не, той лятото като го напече, между другото няма начин да не тръгне. Благодарим за помощта. Да много тръгне. Има още един, не заминавай. Чакай. Другия... Много се Доброволци търсят. Да. С сини каски. Чакай да видим, че... Много си млад другия, прибирай го. Ще става нещата, щом така се Я разбира. дайте да му дадем малко фора пред. Еми, с заплатите ще му вкараме малко топъл въздух. Няма страшно. Дай да гърми тук. Няма страшно. Вземем Ще го болнични. надуем по-бързо, защото... Ще вземем болнични после. Ако сме живи, ще вземем болнични. Еми, има някакви признаци на живота. Направо другия за до година. Не знам дали Има, даже лекичко... Я го пусни да им какво ще стане. Върха леко го отпуснете, дали има тяга. Има. Значи след малко трябва да... Малко му трябва още. Силни ветрове няма. И то летиш тук. Да има, те му дават около Дръж го 1500 там. км обсек. Дръж го, не го пускай. Ето тук искам да го Те ще го прострелят, ако отива надалече, на опасно място. така трябва да се подуи. Носите пищовите, къде са? Не Трето. знам, Те са трето, къде са? не знам кой е на смяна на противовъздушната отбрана. Ако чуете изстрели, просто залегнете. Има ли тяга, бе? Малко има, ама... Не, Вземи дига ръката, ще го той пипне. е отваряне отгоре за крилките. Скъпи те. Не съм. Не се дигам. Пабло, да. Аз го държа тук. Пипни един да Абе, ако ще го поддържите с време. И той е част от това. Част от ритуала е. Между другото, китайците ги държат около час преди да ги пуснат. Той да не подпали отстрани. Ало. Не, нищо не може. Здрасти. Ей, мерси. Какво правиш? Не знам. Трябва да почне да дърпа нагоре. Къде си? Не, падам надолу. Париж ли си? Какво става в Париж? Той ще запали, пускай го. Как ще му пуснеш падне долу, бе? Какво става, пада надолу? Трябва да има малко вятър. Тук си плавна обаче долу.
някакъв втори фенер, прибирай. То как се запали? Пускам ли? Падне надолу. Тръгва ли нагоре? Надолу ще да ви... Някакъв кола с газово, ако има, смя да го оставим. Има ли коли долу? Няма сега. Има отрува да стане. Има. И моите е наблизо. По-нататък, предния път от стадиона идоха да ни правят забележка и глоба. Шпенера паднал там. Да го гасим. Да. Аз ще палим заведението. Няма да отиде. Искаш това нещо, не фенера. Кажи, аз нямам и жена, 3-4 фенера. Да не ми се запали косата. Може ли да падне наистина? Виж какво става. Тате, Обаче гледаш? виж няма вятър, направо нагоре върви. Но се извинявам, за палката ми остана вътре. Това вече е проблем. Еш да, моята, или? Ти къде отиваш с Не, други. Колко време така? Колко време? Не. А колко време така? Той не, той просто загубва погледа ти.